е доста светло. Здравейте! Смелове, кукери и самодии в сегашно време. Така, аз се занимавам с анимация вече от 11 години, може би повече, но да кажем полупрофесионално от около 11 години. Имах удоволствието да израсна във време, в което анимацията беше общо достъпна, така да се каже, и за мен анимационните филми бяха една магия, която нямах никаква идея как се случва. Впоследствие реших да се ориентирам към рисуване, започнах да уча дизайн и така нататък. И осъзнах, че има едни такива, в смисъл, змеове, кукери и самодиви, това са едни фантастични същества. Но аз и моите колеги се сблъскахме и с нещо друго, че самата ни професия звучи много фантастично по принцип. Има едни такива вярвания, че аниматорите и художниците стоим по цял ден и чакаме ни дойде вдъхновението и да седнем и за 15 минути да свършим някаква невероятна творба. И че работата ни едва ли не е магия. Аз самия смятах, че анимационните филми са магия, но в последствие разбрах, че това въобще не е така. И как всъщност се прави един анимационен филм? Как ние ще... Нали, работата ни в момента е да направим сериал, базиран на българския фолклор, който да взима най-положителното от нашата култура и да го представя по един съвременен начин. Е, как точно ще ги покажем тия змеове, кукери и самодиви? Затова днес ще се опитам в рамките на 10 минути да се опитам да ви прекарам през процеса, през който минава създаването на един анимационен филм и после ще се опитам да обясня защо някой би си го причинил това. Този процес по принцип отнема между 6-8 месеца за сериал и между 5 години за пълнометражен филм. Това са част от стъпките. Обобщил съм ги, всяка от тези стъпки се разделя на много повече, по-малки стъпки, но за целта на лекцията съм се опитал да съединя няколко от тях в едно. Както виждате, анимацията е 6-та точка от общо 7 стъпки. И нека започна. Първо всичко започва с една идея. Това е началото на всяка история, началото на всеки филм. Сега, идеята не е, искам да разкажа филм, в който орки и, примерно, орки и елфи се бият. Идеята всъщност се нарича дизайн принцип. Идеята е причината, поради която някой ще отдели час и половина или половин час, или колкото е дълъг този филм, от живота си, за да го гледа. Тоест, защо аз ще отида на кино и ще гледам точно това? По какъв начин този филм ще ме обогати? Дизайн принципа или идеята често остават абсолютно несподелени. Те са едно изречение или един абзац. Може да се каже, че това е поуката от историята, която зрителя трябва да си, с която зрителя трябва да напусне киносалона или когато свърши филма, той да остане с тази идея в него. Дизайн принципа на златната ябълка, един от дизайн принципите всъщност, е да представим нашата култура по един съвременен начин, да представим интересните елементи от нашата култура. Истинският дизайн принцип няма да го споделя тук, защото ще ви развали абсолютно целия сериал и целта ни е все пак да го изгледате, когато е готов. Но започвам от една идея, от дизайн принципа на тази история. От полуката на тази история. След полуката започва да се пише. Измислят се герои, персонажи, конфликти, сетинг. Започваме да обикаляме, да правим проучвания. Нашия проект става просто за фолклор. Обикаляме и с планини, села, малки населени места. Говорим си с баби, дядовци, те ни пеят песни, разказват ни разни неща. Търсим едни много прашни книги, които четем, за да вземем информация. Изграждаме, въобще планираме целият този свят. Като каква е целта на сценария всъщност? Целта на сценария е тази идея, която е поука. Тази поука да измислим конфликт и този конфликт, неговото разрешаване да води към тази поука. Тоест, идеята е това, което взимаш от произведението, а сценария е начина, по който ние го презентираме. Като не случайно се нарича сценарий, защото е разделен на сцени. Сцената е най-малкият сегмент в един филм. В добрите филми, във всяка сцена има конфликт и има смяна на позициите. Но нашия главен герой се сблъсква с нова информация или пък започва някаква битка и героя Стефан се бие с героят Георги и в едната сцена Стефан взима превес, но после Георги взима превес. Сцената е най-малката единица, чрез която се разказва този сюжет. Така, имаме нашата идея, т.е. полуката от сериала. Имаме сценария, който разделя тази идея на изразни средства и на сцени, чрез които ние ще покажем.
Започваме яката и интересната част – дизайна. При анимацията е много готино, защото всъщност измисляме един цял свят. Ние не започваме с абсолютно нищо. Дизайна се дели на дизайн на персонажи и дизайн на локации. Отново тук дизайн елемента на проекта винаги идва в план. Абсолютно всяко решение, което се взима за този проект, трябва да води към дизайн елемента и да е взето с идеята, че най-ефективно ще представи полуките, на които е базиран проект. Сега съм събрал събирателно, съм извадил един персонаж от сериала Златната ябълка, за да ви покажа част от етапите, през които минава дизайна. Това са едни от ранните скици на героят Бран. Това е моят фидбек върху тези скици. С смайлито по принцип показвам какво смятам, че би паснало и какво не би паснало. Тук имаме още варианти, пак на същия герой. Долу имаме бележки. Още варианти. Той вече започва да прилича на себе си. Понеже са двама братя, решихме да видим как стоят един до друг. Това е стар вариант на другия ни герой. Продължаваме нататък. Всеки елемент от сериала или от което и да е анимационен филм се изпипва и се тества. Тук не се личи много, но всъщност това, което се различава при Бран в тези дизайни, е шарката по панталона. Обикарахме страшно много, снимахме народни носи, събирахме традиционни графични елементи, на които да базираме нашите дизайни. И единственият начин да разберем дали нещо действа или не е просто да го тестваме. Затова и генерираме един куп рисунки и варианти, докато стигнем до персонажа и до дизайна, който най-добре ни показва какъв е характера на този персонаж и най-добре може да изрази неговата емоционалност и неговата позиция в този сюжет и сценарий. След като направим дизайна, това е финалният дизайн на Бран. Ще видите, че тук сме го нарисували от няколко различни гледни точки. Това се прави, защото над един анимационен филм по принцип работят доста хора. По сериал работят между 40-60 човека, понякога път над 100. Пълнометражните филми, екипите често са между 100 и 200-300 души, в зависимост от компанията и бюджета. Бран ще го рисуват страшно много хора и за да може той да изглежда еднакво във всяка сцена от сценария, след като сме му измислили дизайна, ние правим едни ето такива неща. Това е учебник как се рисува Бран. За да може Бран да е еднакъв от абсолютно, да изглежда еднакво, когато независимо кой художник от екипа ни го рисува, ние правим учебник за това как той се рисува, как изглежда от всеки ъгъл, как изглежда когато е щастлив, тъжен, усмихнат, объркан. Абсолютно всяко изражение се разработва предварително. Също така разработваме как изглежда когато говори, как изглежда устата му, когато издава абсолютно всеки звук и разни други такива приятни бележки, като например как се рисува перчема му, как се рисува шала му, как се рисуват очите му, какъв е принципа на рисуване на очите му. Всеки персонаж от сериала Златната ябълка и от почти всеки анимационен сериал има един такъв документ, който се нарича дизайн библия. И когато някой аниматор трябва да рисува този персонаж, главният дизайнер или арт-директора на проекта отива, дава му този документ и му казва запознай се с това. Аниматора сяда и рисува, после ние му го връщаме и му казваме, ама на 63-та страница не трябва да изглежда точно така. Но това е дизайна на персонажите. Всеки персонаж, който е описан в сценария, минава през тези етапи, правим се дизайн библия, супер. Обаче имаме и втора точка, локации. Както казах, този свят е изцяло измислен. Трябва да измислим всяко хращче, листо, облаче, абсолютно всичко как ще изглежда в него. Това започва от хартия. Това са скици на дървета от Самодивска гора, разработени от главната ни дизайнерка Марта Андреева. След това минахме на дигитални разработки. Отново тук сме вкарали традиционни български шевици в кората на дърветата, в листата, има и в камъните по принцип. Като цяло се опитваме да преплетем максимално много автентични елементи в тези дизайни. И накрая имаме Самодивска гора. Това се прави за всяка една основна локация от този свят. Самодивската гора изглежда различно от Кукерската гора, Розовата долина изглежда различно от Кукерските планини. Абсолютно всяка локация трябва да изглежда по различен начин. Има причина за това. Идеята е, че отново всичко трябва да води към дизайн елемента. Тоест, полуката на сериала, сценария на сериала, всичко визуално трябва да е измислено така, че максимално ефективно да може да разкаже точно тази история, точно тези конфликти. Ще забележите, че Самодивската гора има доста облички дървчета като цяло, симетрично изглежда, което е инструмент, чрез който зрителят се чувства спокоен за симетрията. Обрите форми не изглеждат застрашителни, отново спокойствие.
Така, продължаваме нататък. Сториборд. След като сме измислили как изглежда целият този свят, имаме сценарий, в който пише нещо. Примерно, не знам, кукерът се бие с караконджо. Това се праща на един човек, който се нарича сториборд артист. Този човек сяда и почва да прави нещо като комикс. Този комикс по принцип изглежда ето така. Това е една сцена от трейлера на Златната ябълка. Както виждате, не изглежда супер впечатляващо или разработено. Причината за това е, че сториборда минава през страшно много етапи. По принцип, между... Не съм сигурен дори как точно да го опиша, но 30-40 версии на една сцена е нещо нормално да го има, да има като варианти на сториборда. Така, това е сториборда на тази сцена. Сега продължаваме нататък. След сториборда имаме лейаут. Лейаут е моята специализация и ще се опитам да не ви отекчавам с нея, но най-общо казано това е скица на декора. Лейаут артиста взима рисунките от сториборда и си казва, окей, това трябва да е една страшна гора, затова ей, сега ще седна и ще направя скица на страшна гора. Както казах преди малко, кукерските гори са много по-различни от самодивските. Самодивската беше обличка и приятна и симетрична. Кукерските гори имат много остри форми. Дърветата са триъгълни, всичко е под много остър ъгъл, няма симетрия, те са надвиснали над едната страна. Въобще изглежда опасно, защото сцената, идеята на сцената е главният ни герой кукерът Бран да е поставен в кофти ситуация и ние да се чувстваме, че той е застрашен. Съответно, всеки елемент от тази сцена трябва да допринася за това. Лейаут артиста чете сценария, вижда сториборда и прави една страшно изглеждаща сцена. След това стигаме до другата супер яка част, анимация и декор. Лейаута отива при главния аниматор на проекта, който сяда и прави ето това, което мисля, че заби. Заби ли? Не. Добре. Това е груба анимация на сцената, която видях, на една сцена от тази последователност, която видяхте преди малко. В нея са маркирани движенията на персонажите. Това е шеста итерация на тази сцена, т.е. имало е 6 версии преди това, които са вече малко поизчистени. След това тази сцена се изчиства. Това е финалната анимация на персонажа на караконджула. И ще видите, че отляво има едни хубави малки таблички, едни цифрички. Всяка цифричка е рисунка. Всъщност последната рисунка на движението на караконджула е номер 73. Това са рисунките, които са необходими, за да може той да се движи по някакъв гладък начин. Другите схемички са рисунките, които правят асистент аниматорите. Окей, караконджул е раздвижен. След това се отцветява. Това е друга сцена от поредицата кадри, която видяхме преди малко. Персонажът е отцветен. Ще видите, че тук няма никакви сенки, специални ефекти, кукерска магия, нищо такова. Това е едната част, която е готова за финала на тази сцена. Следващата част е декора. Докато аниматора рисува персонажа и го анимира, лейаутът отива при художника по декори, който прави ето това. Това е финалната сцена, декора на финалната сцена. Художника по декори взима, отцветява, довършва дизайна, взима библията за локации и гледа как се рисуват дървета в кукеровите полини, прави ги такива остри, страшни и опасни. След това идва последната фаза. Окей, okay, добре, почти във времето съм. Която се казва монтаж или композитинг. Един друг човек взима готовата анимация, готовия декор, слепва ги заедно, слага върху анимацията специални ефекти, светлина и сянка, прави кукерска магия, светещи чанове, тук се слага вече и финалната музика. Абсолютно всичко се слепва заедно, за да имаме един хубав пакет, който накрая изглежда ето така. Всеки елемент от тази сцена е измислен така, че да допринася за разказването на тази история. Кукерската магия е базирана на български традиционни шевици, като магията на всеки кукер е различна, базирайки се на неговия характер. Караконджула също е дизайнът така, че да е максимално агресивен, опасен, страшно изглеждащ и така нататък. Сега, този секвенс, вие виждате, че не е много дълъг. Тук има, ако не се лъжа, 7 сцени. Това е 3-та, 4-та, 5-та, 6-та, 7-та. За... А, 8 съм, излагах. Има 8 сцени. Всяка от тези сцени има декор, понякога път декорите се повтарят, но всяка сцена е анимирана отделно, разбира се. За един 20-минутен сериал има около 400 сцени. Всяка сцена минава през този етап. За един филм час и половина можете да си представите колко са. И затова понякога път филмите на Дисни почти винаги отнемат около 5 години продукция.
Следващото нещо, защо някой би си го причинил това? 8 месеца работа за един епизод на някакъв такъв проект звучат като страшно много време, но както казах в началото, всичко започва от един дизайн елемент. Изкуството не е магия. Изкуството е занаят. Съвременното изкуство особено, това е един занаят, който изисква дълги години практика и упражнение, за да може да се практикува с умението и качеството, което е необходимо. И на първо място, защо някой би правил нещо такова? Защото анимацията предлага една невероятна възможност за изразяване. Ние имаме пълен контрол върху абсолютно всеки елемент, който зрителя вижда или чува, как се движи и как... Абсолютно всичко, което виждате на екрана, може да бъде използвано за да се разкаже максимално ефективно тази история, което е страхотно като усещане. Втората част, която според мен може би е много по-съществена, като казах дизайн елемент в началото, изкуството и културата са дизайн елементите на едно общество. Част от дизайн елементите на едно общество. Ако кажем, че образованието, например, или здравеопазването също са дизайн елементи, но много често се говори за манталитета на българина, например. Манталитета се обосновава като понятие, е базиран на културното развитие на даден индивид или дадено общество. Изкуството и културата са дизайн елементите, които правят това културно развитие. Анимацията или това, което ние бихме искали да направим с Златната ябълка, е да вземем това, което е традиционно за нас, поуките от нашия фолклор, които са изключително съвременни, между другото. Те са дизайн елементите на нашия фолклор, са, че човек трябва да уважава природата, нищо не е черно или бяло, всичко е, понеже всичко зависи, фолклорните ни същества могат да бъдат полезни или опасни, в зависимост от това как ги третираме. И не на последно място, нашия фолклор е измислен така, че да изгажда усещане за общност. Нещо, което мисля, че е супер съществено и е много важно да имаме предвид, особено в съвременния свят, че ние трябва да имаме усещане за общност. Един от начините това да се постигне е чрез създаване на изкуство. Изкуство, което ни показва, ни напомня колко практична е нашата култура и че ние всъщност сме един народ и можем да постигнем страшно много, ако работим заедно. Това не е революционна идея, това е идея, която се прилага навсякъде по света. Всички знаем за американската мечта. Американската мечта е дизайн елемент на американското общество. Тя е промотирана дълги години чрез различни културни произведения, изнасяна и разпространявана по цял свят, до така степен, че в момента е синоним на локацията Америка. Смятам, че това е абсолютно постижимо и за нас, но в крайна сметка това са някакви доста абстрактни понятия. В смисъл, нали, художник къща не храни, какво значение има, така, развитие на култура и такива неща, окей, много хубаво, изграждане на положителен имидж. Обаче всъщност има и цифри, които подкрепят това. Филма «Храбро с ръце» 2012, Pixar Animation Studios, базиран на шотландска легенда. Филма достига до 505 милиона души. Преди филма върви едно много кратко клипче, което казва, финансирано всъщност от шотландското туристическо министерство, което казва, елате и посетете местата, вдъхновили този филм. След излизането на Брейв има 17% увеличение на туризма в Шотландия. Като това е цитат, но плана е филма да генерира над 140 милиона в инвестиции и бизнес в Шотландия през следващите 10 години след като е излезнал. За сега този план се изпълнява. Цитата е на Шотландското туристическо министерство. Тук имам един друг цитат от министра на туризма на Шотландия, който казва, че един такъв филм е много добра, много добър повод да се представят положителните аспекти на шотландската култура и на това колко е красива тяхната природа. За справка, населението на Шотландия е 5,2 милиона души. Инвестицията на страната във филм е 7 милиона паунда. Добре, да, ама, нали, сега супер, обаче Брейв е правен от Pixar, което е американска компания, която е огромна и има страхотни традиции в тази сфера. Ние къде се бутаме? Всъщност анимацията като индустрия. Англия за 2013 година, това е цитат на Mapping the Animation Industry in Europe, което е проучване на Европейската комисия. Англия за 2013 година генерира оборот от 171 милиона като брутна добавена стойност на страната от анимационната си индустрия. Тази сума е генерирана от 1300 души. Не знам за вас, но според мен е абсолютно постижимо тук да има 1300 души, които да работят и да показват най-доброто от нашата култура. Генерира... И всъщност, не знам как да завърша, честно казвам, защото според мен
Развитието и инвестицията в култура е нещо абсолютно логично. В смисъл, художникът ще не храни е пълна глупост. Това е един занаят и една индустрия, която имат огромна висока добавена стойност. Пряка добавена стойност, чисто финансово и като реклама, и непряка добавена стойност, чисто културно, защото според мен всяко общество, особено нашето общество в момента, има нужда да му бъде напомнено какво всъщност представлява то, какви са дизайн елементите на културата на това общество. И малко по малко да повярва и в собствените си способности да променя средата си. Да, благодаря ви.